Ако всяка зодия беше змия, коя щеше да е? Зодиите като змии, коя е отровна, коя е мъдра и коя просто бърза? Овен, мамба, бърз, агресивен, не предупреждава, удря първи, мисли после, точно като овена. Телец, питон, голям, силен, спокоен, докато не го притиснеш, после няма измъкване. Близнаци, корнуелска змия, разноцветна, адаптивна и обича да се промъква незабелязано, винаги изненадва. Рак, млечна змия. Изглежда страшна, но всъщност не е опасна. Имитира отровни, за да се защити, точно като рака с бронята си. Лъв, кралска кобра. Гледай я как се изправя. Харизматична, доминираща и царствена, типичен лъв. Дева, боа констриктор. Прецизна, методична, обвива внимателно, контролира всичко, както девата обича. Везни, гърмяща змия. Предупреждава преди да удари. Обича баланс, но ако го нарушиш, чуваш дрънченето. Скорпион, хабо, тих, смъртоносен и мистериозен. Не я виждаш, докато не е твърде късно. Стрелец, зелена дървесна змия. Любопитна, подвижна, обича височините, както стрелецът обича нови хоризонти. Козирог, пясъчна ехидна, сурова, ефективна и практична. Живее там, където никой не оцелява. Като козирог не се оплаква, просто оцелява. Водолей, морска змия. Не е като другите, живее в друг свят. Интелигентна, странна и малко токсична. Риби, дъгова боа. Тиха, красива, мистична. Когато слънцето я огрее, блести в цвят. Както рибите блестят в емоциите си. Кажи в коментарите коя змия си ти. Breakpoint 5